Днес всичко беше тръгнало наопаки. Тозарът не си вдигаше телефона. Миранда и Саманта бяха с новите си гаджета. Единственото, което ми оставаше, бе шопинг-терапия. Не бих си купила точно тези обувки, ако не беше докосването на новото момче. Желанието му да направи с мен всичко, което беше гледал по филмите, беше наистина трогателно. Защо пък не? Отидохме в бара, където ходехме с Тозара. Той ми държеше ръката, все едно бяхме на кино и съответно забрави да плати сметката. По погледа му видях, че за него аз бях Тозарката. Прекрасно изживяване. Да се чувстваш като първата дама. С кредитна карта Diners Club International First Lady. Бъди първа дама с Първа инвестиционна банка. Оказа се, че наистина бях първата му дама.